Историята на българския военноморски флот е неразривно свързана с името на Димитър Добрев. Той е роден в Русе през 1868 година, а след освобождението на България учи в Москва. Завърнал се в България, младежът постъпва във военното училище. Като юнкер в него, той участва в Сръбско-българската война, а при Горголят е командир на рота. Отново като юнкер Димитър участва в детронирането на княз Александър I през 1886 година, за което е разжалван. След много перипетии, той успява да завърши военното училище. По негово желание е прехвърлен във военноморския флот, където намира своето истинско призвание. Добрев преминава торпеден и минен курс в Австро-Унгария, завършва и морско-артилерийски курс в Русия. В избухналата руско-японска война той участва като доброволец, но през 1905 година крайцерът, на който служи като артилерийски офицер, е потопен при Цушима. Българинът оцелява и прекарва 6 месеца в японски плен. Завърнал се в родината, той отново е във флота, но пред морските офицери не се очертава бляскаво бъдеще. През 1908 година и през 1910 година в Народното събрание сериозно се обсъжда въпросът за закриването на целия военноморски флот. По думите на Димитър Добрев, флотът влачеше своето жалко съществуване, спъван и тормозен безмислено от хора, които нямаха характер да го унищожат и доблестта да го оставят да се развива нормално. Прекалено прям, борещ се срещу корупционни схеми, през 1911 година Добрев е повишен в чин капитан втори ранг и е уволнен от флота по настояване на цар Фердинанд. Монархът не може да понесе офицер русофил, участвал вече веднъж в сваляне на български държавен глава. Добрев следва право в Софийския университет, дори е избран за народен представител от листата на русофилската прогресивно-либерална партия. В започналата Балканска война турския флот безнаказано обстрелва българското крайбрежие, което налага Добрев да бъде върнат като командир на 6 български торпедоносеца. Но българските моряци нямат боен опит, преобладават дневните плавания, допускат се чести аварии. Тактическото взаимодействие между отделните кораби е незадоволително и се стига до там, че торпедоносецът Храбри се врязва в Шумни и двата отпадат от бойните действия. Добрев работи трескаво и за кратко време стяга дисциплината на екипажите и повдига духа им. Скоро се появява случай да се докажат. Разузнаването донася, че от Кюстенджа за Цариград потеглят 2 кораба, натоварени с въоръжение за турците. Те са охранявани от бронирания крайцер Хамидие, който далеч превъзхожда българските торпедоносци в артилерия и бронезащита. Въпреки това, на 7 ноември 1912 година Добрев повежда своя отряд и 4 кораба в атака. Малко след полунощ е осъществена среща с неприятеля, а факторът на изненадата е ключов. Както описва матрос от Дръзки, като излязох по-късно на палубата, ясно видях със собствените си очи, че артилерийската прислуга около оръдията на Хамидие е по бели гащи. Летящи, смели и строги изстрелват по едно торпедо, но без да са заели най-удобна позиция. Последен се насочва Дръзки, който почти от упор оцелва Хамидие в носовата част. Крайцерът получава голяма пробойна, но все пак е спасен и на буксир е закаран до Цариград. С това първата българска морска победа става факт. При това е постигната над по-силен противник. Капитан Добрев и неговите матроси доказват правотата на адмирал Нелсън, заявил, че битките се печелят не от корабите, а от хората. Цар Фердинанд награждава командира на отряда капитан Добрев с орден за храброст. Това отличие не е дадено на нито един друг офицер от флота през цялата Балканска война. Добрев, обаче, настоява пред Фердинанд да бъдат наградени и офицерите и матросите от Дръзки, Летящи, Смели и Строги. След междусъюзническата война Димитър Добрев е повишен в чин капитан първи ранг и отново е уволнен от флота. Този път завинаги. Вероятно заради неговото неприкрито русофилство не е мобилизиран през Първата световна война. Добрев никога повече не заема държавна служба.
Работи като адвокат до края на живота си през 1944 година. Името му остава символ на българската военноморска слава. Последната почест, оказана на капитан първи ранг Добрев, е да бъде погребан във Варна, близо до морето.